Ох, майко! Ма това снима ли, бе? Намерихме нокиката на Гранушка, ей! Сега вече ще притежавам силата, така че мога да я използвам върху теб. Така е, успяхме да съберем любимите предмети на баба Гранушка и сега ще ги подреждаме по шкафовете, а вие през това време ще слушате приятна и спокойна музика. Дал с пари, всичките се вери до един и нареди. Ей, шмашка, колиничи, как ги пребат, ти в тетрадката запиши. Знам, че искаш от... Гледайте сега колко естетикът е подредено. Тя баба Гранушка е мизерница, няма да се сети сама. Връщам се отново в канализацията, защото предния път много не се получиха нещата. Оле, еба си пияната, бе, що си пила наркотици без мен? Гранушка те е научила, те, аз знам. Помощ, хора, до кога ще ставам и ще падам като някакво лигофренка. Аре бе, тая тук ма гледа като насрана, въобще не се сеща да ми помогне. Хора, май това ми е съдбата да ставам и да падам до края на живота си.